какъв е най-лесният начин да бъдете физически активни и също време постоянни? Най-сигурният начин е да харесвате дейността, която сте си избрали. Обичате да танцувате, направете го. Харесва ви да се разхождате с кучето, чудесно, извеждате го по-често. Аз самия обичам да играя баскетбол. Не винаги имам тази възможност, но ако в някакъв момент не чувствам настройката за тренировка или за бягане в парка и имам опцията да отида да поиграя и да постреля малко в коша, веднага го правя. Понякога трябва да опитате нещо ново, за да разберете всъщност какво ви харесва. Така в годините съм имал хора, които са се запалвали по различен тип спортове, като катерене, плуване, тенис на маса. Дори имах двойка, която тренирах, която се запали по каяка и си купиха собствени лодки. Ако все пак толкова не може да се спрете на някакъв вид физическа активност, която наистина ви хареса, опитайте се да го съчетаете с нещо, което обичате. Независимо дали това ще бъде гледането на филм или любим сериал или TV шоу, или дори слушането на интересен подкаст, а може би също жанр от книги, които харесвате, но в техния аудио формат. На което и от тези неща да се спрете, ще направи тренировките ви много по-интересни и ще ви кара да се връщате отново и отново за допълнителна порция настроение и ще ви държи вдъхновение към тази активност. Бъдете най-доброто от себе си и хубав ден!